Здравейте хора от YouTube, аз съм Данивест и днес играем Farming Simulator 2015 епизод 2. Както искам... О, това е много готино. Искам и аз. Ще да снимам един клип, гърмехме пиратки, но какво да се направи? Маната му телефона ми пада. Когато снимах, изпуснах си телефона. Или... О, тук имаше яйце. Значи, бях в едно деренце, пързарах се, изтресох се, телефона ми се изключи и целият клип отида на майната му. И това е. Ще снимаме нещо друго. Не знам какво. Извинете, но ти пия чай. Обичам чайовете. Леле, искам и аз такова. Тук си седнеш и говориш с някой делено косин. Окей. Да видим тук как е работата. Това не знам как се ползва. Така. Това. Ти не ми трябваш, ти не ми трябваш, ти не ми трябваш, ти не ми трябваш, ти не ми трябваш. Ти ми трябваш. И какво по дяволите? Добре. И сега аз си свалям модове. Ми е другия мод. Тази балирачка не ми трябва. Ето това ми трябва. Тук ли да го сложа? Не. Значи, къде го сложа? Много си голямо нещо. Но! Не знам къде го сложа това. И как се върти по дяволите? Ако натисна това... Left. Как се върти? Значи ще го сложим някъде на долно место. Ето. Трябва да има почва майната. Знам къде да го сложа. Просто това е къде на удобното место. Тук не. Тук е абсурд. Но как се върти по дяволите? What? О, не. Значи, ето тук слагаме го. Ето тук. Пъм, гараж. Къде си? Много бързо пия чайовете. Ужасно бързо. Тебе те махаме. И сега ще видим. Значи ще купя едно джип ли ще е там. И не знам точно за какво трябваше да го купиме. Само знам, че ще го купиме. Къде по дяволите е джипа? Айде го, автомобил. Айде. Какъв цвят да е? Е такъв. Окей. Сега ще се разхождаме. Не. Да. Вижте, драги зрители, каква модернизация е тук. Този пикап изкачва и ме мога да завие по дяволите. Не мога да завие.
Леле, боже, те много ме нервира. Много форсира, бе, гледай, не знам до къде го качва. Дига до 100, Там като гледам дига до 120 некъде. Тук до 65. Значи дига до 120, там като е 60. Добре. Знам вече. До 140, много бърз, бе. 160. То се много модерен, бе, това. Ама ли е така просто... факинг. Тук нещо драйв... Що е това, бе? Каква глупост тука? Къде е заръган това? А ти ли, бе, пич? И мярчиш парите? Шофьорчето. Не, това не е възможно. Сега ако не го изкарам, какво съм го забил тук? Точко, хай ме курва. Окей. Аз откъде имам жито? Жито ли е там, шо е ли е, пшеница ли е? Да знам. Дръвчета не съм пораснали. Фак. Ще трябва да ги отрежа. То комбайн вече не знам къде го завра. Бати свиркането. С това дълго отзаде къде и аз не знам вече къде. Какво е? Сега с новата количка, защо не взеха, натискам само тап. Ето, так му трябваше това направим. Аз съм много умен. Така да се каже... Къде по дяволите това? Кой е това? Това е било за бали и сено и глупости. Аз се чак разбирам. И така много дрифтове прави, бе, нещо много модерно. Много. Това е просто... Гледайте. Дънк. И е готова. Търсиме това нещо. Факинг. Трябва това след кое? Значи след балирачката. След бъдъцката. Айде. Аз къде съм, бе? What the fuck, къде съм? Аз къде съм се забутал чак? Добре. И не знам как се продават градини. Тук и в Ферминг 13-ката. Не, в Ферминг 2013 не знаех всъщност. Но... трябва да как се отваряше банкоматчето. Ето друг, драги, друг. Гати умно друг. Мерси мозък. Друг. Вижте. Това можех да измисля друг. Ама аз се изкачвам на... Пак щях да кажа друг, леле... What? Това тук си усетих, да, си усетих това. Сетих се. Не, кажи. Къде ми беше, че кажа пречиствателно? Леле, много съм за драгизет.
Аз съм просто... Извинете, аз съм просто... Много съм умен. Ето я пречиствателната станция. Така наречена от мен. Хай. Ето. Ще ви покажа. Сега ще смелям крака на този човек. Но той не умира. А има доста валяци. Power plant. О, не, са нема мога да го вкарам. Dishing fucking big this. Трябва да режа това дърво. Изкачи съм. Но обърнах как не трябва. И сега, драги зрители, шансът. Сега видим как се разтоварва. И това влиза между стената. Това не може да стената. Сега ще видим как това ще се забуде надолу. Ще се скараме парички. О! Мерси. И така. Ще се скараме пари. Пи... Хай. Сега видим как да го купим. Така се завърта. Така, драги зрители, знам как да го обърна. Майка му стара. Добре, зрители, нямам как да продам това. То се изорало ли тук?
Да знам, сега ще видим. Зато ако не е изорал... fuck you. Не, дорогие зрители, не. Леле, аз не го слушах. Fucking. Дороги зрители, това. Аз ще гледам купа такова за картофчета. Спринти. Като служа този клип ще видя за молове. Ще оставя линка в описанието, къде да гледате. Нали? За да видите такива неща. Ето не знае, оставям го. И си гледам. Нали? Много ти приятна работа. Goodbye. Да. Как сега да видим. Все окей. Нека по-голямо за картофи за такова. Това не, това не. Не. Ето е моето. Продати. Да. Може да играя с други хора, но не ми се купува версията. Да. О, не. То се може да жени тако. То значи ще трябва да купим жанъркените да това. Ще трябва да видя къде е. Офа, извините. Тук трябваше да е някъде. Не. Не. Купития. Да. Сега назад. Тракторчиката за него. Е това. Окей. Назад и е такова нещо трябва да купиме. Закупкам. Факинг за това. Ще купим това. Назад. Ето за това. Назад. Ще купим. Ето това пак. Значи имам доста коли. Този чак са ли тръгна? Не. Това не е шум. Драги зрители, мога си за какво? Мисля, че ще не трябваше ремарки, ама... Нищо. Ще закараме тези неща и ще свърши клипа. Този клип не е много по това. Вече не игра много фермингите, но... Така. Ще почна на Майнкрафт.
на Skyblock. Ще си направя Skyblock с вратички. Аз ще ви покажа как. И ще почне да играем на Skyblock с някои приятели. Или сам. И сам ще почна. И може много, защото водата няма стига долу. Ние ще падаме долу, защото ще е само на вратички. И да. То стига до 51 км, но сега ще го видим на тук. Колко ще дигам? Нищо. Така от 51 стана на 11. Вижте го, драги зрители. Тая брак ма си го сметах за най-добрия камион. Всъщност към едно нещо. Излъскам. Газ мръсна. Аз ще да снимам на Sky Region, на изтрих тъпен. Просто няма какво да се правя нея. Ще видя на някои други игри да играя, на някой ферминг пак. Нямам че видам, някои симулатори само мога да играя. Те са хубави. Извинете, че шепнам, просто не ми е договорене. Днеска съм се наговорил доста. Даже може това да поставим, да го паркираме. Чао! Дай. И свършим епизода всъщност, като изчистиме селка съм. Оставя моето момче, чек сега да видим как работи. Работим. Можех да играя на Plants vs Zombies Garden Warfare, но то там свърши, браво. Аре бе. Но не ми даде да си я купа неща. Ще видам, като почна да изкарам пари. И ще си я купа тогава, да. Нали? Сега видя да купам. Не. Да. Ще трябва да го измия. То защо? То е има още, бе. Значи, това ще го изчистиме така. Защото вижте колко е грозно. Газ с 51. Много бързо. What? Така. Там. И ще проверим това там. Как е? Не знам как да взема тур, крави и не знам какво се правим. Ще го измям това, ще проверим там и ще си казваме чао. Да.
Това ще не се чисти, бе. Чекайте малко и трактора да измием. Така. Сега започваме мръсната работа. Доста бавно. Не знам защо. Но трактора изчиста, не може и това да не е. Така че ще го чистиме. Аха. Просто отвратително е това. И лагащо. Добре. О, това е мега. Мега маркуче. Много отново. А това как се слагат турове, да знам. Това как се зарежда, не знам. Трябва ми кажете. Драги зрители, виж колко модерно, вратички се отварят. Всъщност, няма има нещо. Ето това ни трябва. Да, това бяха за Dino Velist и играхме в Farming Simulator 2015. Извинете, че епизодът е толкова скучен, но... Да, чао. Това там е готино. Тоест там свършим.